Здравейте! Това е кашон. И в него има книги. Защото аз периодично се налага да давам на Озон някакви пари, защото иначе, не знам, планетата ще спре да се върти сигурно. Или реалността ще се разпадне, нещо такова, някакъв по друг начин ще свърши света, не знам, но естествено това не може да се допусне. Така че днес видеото е от този сорт, където аз просто си показвам новите придобивки. Скромнички, 5 са само този път, но пък повечето са някакви тухли, така че запълват си кашона добре. И започвам с първата, която е Сърцето на Ана Ранд от Борис Кан. На тази книга от много време източа и сега не се наканвам да си я купя. И сега най-сетне се наканих. Добре. Да видим какво пише за нея в Озон. И на корицата съответно. Анарандарис е обречен свят листо, застинал несигурно между двата първоизточника на сътворението, вселенското цвете и всепоглъщащия хаос. От 4000-летия единственото, което опазва този кратък свят от унищожението, е изгубеният артефакт Сърцето на Ана Ранд. Но времето на това откупено с кръв и саможертва съществуване изтича. Кайл Ворат, комит на най-северната област на царство Кириадор и пазител на границата с пустоща, е измъчван от тревожни сънища, в тях е преследван от своя смъртоносен блян, пламенна червенокоса красавица, която в миналото безмилостно се опитвала да отнеме живота му. Нещо повече от смъртна жена, от 10 години тя лежи в мъртвешки покой в криптата под замъка му, пронизана не за пръв път от собствения му кинжал. Скоро магията, която я сдържа в покой, ще се изчерпи и тя отново ще възкръсне, гневна и жадуваща да поднови преследването. Но това е тревога за бъдещето. Кайл си има по-голяма грижа. Брат му изпраща зов за помощ и комитът трябва да остави своето владение и да поеме на опасно приключение, в което враговете го дебнат на всяка крачка. Кайл се озова в центъра на древен конфликт и последите на мистериозна конспирация срещу света и неговите устои. Той ще трябва да постави под въпрос собствената си същност, за да разбере истини, които хилядолетия наред са останали скрити. Изглежда много амбициозно, много епично, много по моя вкус. Сега остава и да е добро и всичко ще наред. Това предстои да го установим. Нататък сега следващото е Градска самодива от Симона Панова. Тази книга знам, че е история в света на змейската и трилогия, там Змей, Закрилник и Змей такъв и онакъв по-нататък. Трилогията ми беше симпатична. Като цяло повече неща харесах, отколкото не. Сега естествено имам си някакви забележки, но общо взето с положителни впечатления съм от нея. Колкото до тази Градска самодива, тя даже в фолио, опакована все още съвсем недокосната, да видим описанието. Изминала е половин година от кръвопролитната битка за съдбата на Видин. Страховитите последствия обаче тепърва се развихрят. Караконджоли нахлуват в света на живите, вдигат мъртвци от гробовете и пируват със страховете на оцелелите. Глогарят Явор пристига в Видин с мисия да спре нашествието на твари от оня свят. Опитният ловец на вампири трябва да си сътрудничи с Рацимира, самодива по неволя, решена да запази ежедневието си на смъртна, макар то все повече да й се изплъзва. Дали споделеният им интерес към тежката музика е достатъчен, за да се сработят? Окей. Провокиран от случая на Вяра, млада жена, която твърди, че бащата на нероденото й дете е змей, психиатърът Орлин се впуска в задълбочено разследване, което го принуждава да подложи на съмнение цялото си познание на света, за света и дори собствения си разсъдък. Нишките на съдбите им се преплитат в вихър от събития. Ще обуздае ли Явор развилнелите се вампири и собствените си страхове? Ще опази ли с Рацимира илюзията за нормален живот, в който се е вкопчила така отчаяно? Ще разбули ли Орлин загадката на Вяра и тайнствения и змей? И в описанието има предупреждение, че в романа има спойлер за змейската поредица, тъй като действието му се развива очевидно след събитията в нея, така че да няма неприятно изненадани и някой да не каже после, защо не го предупредихте.
Нататък сега следва още едно нещо, което го заглеждам от много време, и това е Лицето на врага от Димитрина Съпчева. За тази книга имам чувството, че съм чувала някакви хубави отзиви, но ми е малко в мъгла кога, по какъв повод и от кого. Но както и да е, скоро ще си имам собствени впечатления. Сега, описанието. Твърдината би трябвало да е земя на благоденствие и ред. 9 административни кръга от столетия държат помежду си фиктивни граници, а хора и стоки циркулират свободно. Сред децата на твърдината се раждат две групи с специфични дарби. Едните имат съзидателна мощ, а другите – деструктивна енергия. Първите стават предводители и управници на областите, на времето, на целия цикъл живот-смърт. Наричат ги живци. Вторите влизат във военни школи, обикновено не се докосват, а се нападат чрез енергиен поток от разстояние, като насочват дланите си към жертвата. С енергията си могат да отхвърлят хората назад, да ги събарят, да им нанасят рани, да разкъсват телата им. В знак, че идват с мир, те вдигат ръка с длан, обърната към тях. Опасна секта набира сила и 18 години преди настоящия момент извършва нечуван преврат. Войните са на път да спечелят, но любовницата и дясна ръка на техния предводител Чубрин от Кубра ги предава, като го покосява и разкрива предстоящите атаки. Името ѝ е Надара от Злата. Войната, смятана за приключена, е възобновена и тя е свикна в редиците на предишните си неприятели и се отприщва свят на въображението, както и на водещите събитията емоции. Много силно е присъствието на епичното фентази в това кашонче, което мен лично много ме радва, защото мисля, че съм го казвала и преди, много ми се иска повече български автори да пишат епик. Добре, следващото нещо отстрани. Така, това за пореден път е книга, която ми притегля интереса вече доста време от реклами, от листингите на Озон и на разни други книжарници. Нали, все ми привлича погледа, сега си казвам, това някой ден трябва да взема да го прочета, да го видя какво представлява и накрая си избирам някакви други неща и това остава за следващия път и за следващия път. Този път вече няма мърдане. Това е Танцът на остриятата от Петър Марковски. Пак изглежда като епично фентази, което е много добре. Владетелят на континента е жесток, извратен и самовлюбен. Черната вещица и нейните вещери от мрака на сенките го контролират като кукла на конци и се домогват до цялата власт. Единствените им врагове са магьосници войни, жреци на бог Слънце, които черните безмилостно преследват и са на път да заличат от лицето на света. Но братството ще се здобие с ново оръжие. Млад мъж на име Сол, с непозната досега сила, неподозирана и от него самия, ще се включи в играта. Така, и накрая да си починем малко от всички тези сериозно взимащи се фентазита. Една тъничка книжка, за разлика от другите. Това е Гарванът, който можеше да спира времето от Самуил Петканов. Аз мисля, че съм споменавала този автор в канала преди. Той има едни две томчета други, които са озаглавени съвременна българска митология, част първи, част втора, които условно могат да се нарекат някакъв микс между градско, хумористично, пиянско, абсурдистко, пародийно фентази. Нещо такова. Много базици, много простоти, много хилене. И това изглежда нещо в същия тон или подобен. Аз вече съм установила, че ми пасва. Така, това е. Добре. Всички са затаили дъх и стискат палци 2020 да свърши по-бързо. Да, явно книгата е излязла през 2020, която всички си спомняме с много умиление. Да няма нови поводи за стрес, да няма нови неприятни изненади, да спре целият този кошмар. И в това време на депресия, параноя и гняв, авторът на полусмешните и полуфалшиви неновини, Самуил Петканов, ще публикува книга. С разкази, твърди той, нямащи много общо с актуалните събития и злободневия. Щял да ни пренесе в абсурдни паралелни светове сред митологични герои, одухотворени животни и научна фикция. И освен твърдение, че може би ще е интересно и весело, книгата даже изглежда хубава, но 2020 е такава, че човек трябва да е готов, като я отвори, да открие мръсен чорап или къши стар балато, какъвто днес може да се намери само в държавно
учреждение. Добре. С това приключвам този малък анбоксинг. Той беше точно анбоксинг, защото кутията си я бях отворила предварително вече. Нямам търпение да ги налаза. И ми е много трудно да реша коя да почна първо, защото всичките са ми в полезранието, както казах, от известно време, повечето поне. И сега искам да ги изгълтам всичките наведнъж, едновременно. Не знам, може би ще им сложа на мърца и ще тегля билече с затворни очи. Само по този начин още не съм си избирала книга. Така, добре, това е. Това беше всичко за този път. Да не забравя да припомня да се абонирате за канала, ако не сте, и тук да си говорим за книги. Сега, до следващото видео и приятно четене на всички!